отварям, вратата дълбока, сложих и буквара, молитва и Бога, тръгвам най-накрая. Мама ме целува, да си призная, страшно се вълнувам. Всички сте съгласни, празник този ден е, аз съм първокласник. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, празник този ден е, аз съм първокласник. Тук ще се изправя аз и ще викна с пълен глас. Всички букви зная, мога да чета. Уважаеми гости, мили родители, добре дошли на нашия празник. Всички букви зная, мога да чета. Как радостно сменят очите ни, колко сте развълнувани днес и с гордост обявяваме пред вас. Всички букви зная, мога да чета. Аз изучих вече азбуката цяло, като пъстра книжка тя е надцъртяла. Ако сега поискам да ми заговори, страничките всяка книжка ще разтвори. Книжки хубави с картинки, пъстри се като калинки. Книжки хубави с картинки, пъстри се като калинки. Зачетали ви на глас, надалече тръгвам аз. Виждам чудната жабица и снежанка хубавица. Планините стигам чак при незнайния юнак. И за всичко аз ми викам, а къде ми се коликам. През морета и гори, до звездичките гори. В азбуката аз съм първа, с мене ще сте първа. Аз съм буква много кратка, но приличам на колатка, много малко, много свита, в твоята уста съм скрита. В мене започва буквено куче. Хвана се с птичката ръце. Аз пък имам си корем, тръгъл като торка с крем. Аз съм буква като бебе, но говоря вече с тебе. Аз съм буква с биберон, бърза като бърбарон. Б се казвам, ти разбра и съм до сестричка аз. В. И аз съм с корем, по-точно с два корема, но не нарочно. Не пропускам аз закуска и са пълни двете буски. Щом като урна се напред, ставам на велосипед. Г. Нейно чети с интерес. Аз съм буква Г. Първо виждаш тъмна плът, после виждаш дълга шия. Казва си какъв дълбут, гума не да го изтрия. Има си черта за плют, има си черта за шия. Ветър си висок дълбут. Да говори дълго сладки, думите се много кратки. Много всички се поставя въпечка една. Можете ли я познати?
една. Една черта над нея още три. И още две най-мънички под нея. Не бързи размисли и разбери, но с твоя ум ще се гнози и бе. Чертите, ако дразнат на така, че да се хвали всички, ще пуснеш. И пуснеш такива страха. Така ще избухаш като да откри. Ето идва ред на Ефелха звучи добре, новогодишна самарка грее на върха ми звезда. Тук слага дядо Коледа до торбата с подаръци с деца. Знае 4 черти, почвай, но внимавай ти. Третата черта влече тире и под първата черта трябва други две да разпиши, така буква научи ти. Ж, източен ли буква си прав, той става стълб за телеграф. Какъв ти стълб за телеграф? Наричам се жираф. Има много думи. Жана, живко и жанета. Жега, жажда и жираф. Ако действие прибавим жужа, жия и желая, става важно упражнение или сложно изречение. За почват с мен безброй всички и разпръсквам аз искри. Но приличам, виждате всички, точно на числото 3. Звън камбанен се разнесе, лека песен се понесе. Буквичката зазвъни, ти запомни я, нали? И името ми е чудесно, ти ще го научиш лесно. С мен започва весела игра, как забравя се това. Игри, любими, летен зной и снежни зими. Буквата е само чертички, хваната една с друга, като три сестрички. И кратко, познават ме дете и майка с перчемче като запетайка. На мене ито ми е батко и името ми е и кратко. На буква И отгоре запетая сложете, правите вълшебство рядко. Само тъй се получава буквата И кратко. К, ако буква Ж се свие, ако крак с ръчица скрие, как ли е и така тогава буква К застава? К е клас, задружен, дето сбира знание детето. Маничко съм хубавелче, на кръчето съм ченгелче. Погледни ме ти, детенце, аз съм чашка на валенце. Пишат ме с две чертички, оближени връбчета като ръчки. Ръчки вземете в ръчички и с тях ме подредете всички. Мърна не слага и близо. Който М сега научи, ейта и даже без да иска, друга буква ще получи. М съм аз, така голяма, с мене се изписва мама. Най-милата на земята, единствена си мама свят. Ще уча с буквичка голяма, да пиша твоето име мама. Но нека застане в лице до лице, нека се хване в ръце за ръце. Щото ми прави добре не разбра, буква се прави с тази игра. Но е важна буква знай, с нея пише знай. Че много букви знам, мога да ги пиша сам. До 15 изброих, малка буква там открих. Бутнеш ли буква като колело, не връщи чело, помисли коя е, казвам като бая. Откъде коя е буква цифра тя е. Тази кръгла буква се нарича О. С мен започва думичката обич. Всеки мълчуган обича, с мен до късничка да тича. Знаелица да ме топка, като 8 кръгла топка. Отвори врата, после помисли. Този миг вратата няма и нали. Буквената рамка, буква очерта. Виждах буква рамка, но коя е тя? Тук пред вас си да застава и запесва настоящ. Р, на буква за корема. Един корем около корема, на кой корем ще ми се два. Какво ще стане след това? Ще се добия сури чуден. Ще почна локове за юни. Ще падне става пак, ще се добия так. Сега погледнете към небето, вие и луната и приличали дитя на буквичка позната. Също шо е днес при вас, сладка буквичка съм аз. Ето соки сладилет, за да продължиш на пиеста. Топка, тук, да търколи се тук. Тик-так, тик-так, малки стрелчици, моля ви спрете, запазете този час, който прочетох първата книжка, става грамотен аз. Ура! Видей моят ред. Буква У съм аз. Ето ме пред вас. Важно днес е моето значение. С мен започва думата учение. Учи. И радвайте света с добри очи. Забусна се начин на списъци, само на кръста. Два добри очи помощ, много учени. Х, на
Пошле и прибави, и така получи ти буквичка позната. Ч. Върху книжка четене. Четка с черна четина, тропва стъмна крак. Еднокрака, майничка, тя е буква тъйничка. Хванали на стимка, майка сладък чай вари от лайка. Пълна чаша ми налива и щом пие е щастлива. Шу, бяло планинато стави, никога не скривай. На порталка по дънкичка, три обрати на шиничка. Щ на буква Ц приличам, на три крачета чичам и се буква Щ наричам. Щом штъркала за драка, идва пролета, не чака. Двата звука Ш и Т означава ми съм важна. Сред мене буква Т стои, но ща, пеща, свеща и тъй нататък. Аз съм скромна буква Е ъгъл в моята стая, дето уча и играя. Малък съм и ми се плаче, че нямам сега с байряче. Чудна буква има тук, хем е малка, хем без звук. Тича след меки съгласни, само сложа дясното си рафа. Ю, аз съм буквата не крия, на домашната ючия. Ще като малко съм тънка, как ли ще изглаждам гънка? Не трябва да се внимава. Ако съм първа, е буква на гласен звук и кратко ю означава мю. А ако съм с буква на съгласен звук, отговарям меко и означава. Я речи на добърни се на тъги пръчици бомбри. Очакли сте това и що върнах се пред те кръгом, в миг ще видиш мен. Стоя накрая, аз съм буква Я. Стигнах и до буква Я, в азбуката е накрая. Ти шъга с колело, но следа стои на крив. Много ме ядосва тя, а е трудна буква Я. Само съм пазна, но съм много важна. Някога съм първа думата, понякога последна. Да се появяваме всегда. Образът е не първа или след буква на гласна звук, и кратки А означава. Буква на съгласен, леко с А означава. Следите се всички вълни, триде се зведи вечерни. Светичват ни велик, звън какво ни е. Всички имат свои име и в речта са неделими. Всички имат писмен знак, с тях написваме знак. Те са 30 сестрички, колко звучно пеят всички, греят новия буквар, най-добрия ни другар. Рози познати, азбука стройно порце. Ходиха двамата братя, моите малки ръце. Ходиха двамата братя, моите малки ръце. Пишат и дълги редици, пиша по белия лист. Лятом небесната вист, тези приличат на птици. Лятом небесната вист, пуста високи голяма, пусти пълни за мен. Дава си дума, че няма да ви забравя ни ден. Дава си дума, че няма да ви забравя ни ден. Ние сме препинателните знаци, аз съм точка, да сме завършва всяко съизчитано изречение. Аз съм удивителната, пиша се в края на изреченията, с които се изразява силно чувство или заповед. Аз съм красивата питанка, пиша се в края на всеки въпрос. Твоята роля не е малка. Видиш ли, обичетахта запетая, ти поспри и гласа си повиши. А запомниш, че ред началото на изречението с
гласа си промени, за мене се спомни, че ще четеш Уважавайте ни, за да бъде четенето ви изразително. Всички букви зная, мога да чета. Имам си прозорче, светликам света. Буквички малки, низ от маниста. Дето с писалка ви пиша в листа. Дето ви извивам в чудни улички. Дето ви сливам в пеещи срички. Дето ви нижа на мама. Нижа за грижа, сокът голяма. Дето ви тича с думи на татко. Как ви обичам словото кратко. Страните тия изрази сладки. Ниска красива с черно стил, видите живо моят светил. Второ любовно задно изгрява, приходно чудо мърдарява. Книга след книга чрез вас прочитам, само той стига да ви почитам. Имам си едно добро другарче, пъстро цветно топло парче. То ме учи да чета, най-умно на света. То ме учи да чета, най-умно на света. Мама, мама, дядо, татко, първо тяхно читах първо, първо тяхно читах първо. Стригам, но защо ли пак? Стригам, но защо ли пак? Думичката първо А. Имам си едно добро другарче, пъстро цветно топло парче. То ме учи да чета, най-умно на света. То ме учи да чета, най-умно на света. Букварче мил, благодаря ти, аз че ми даде радостта сам да мога да чета. С тези, дето се четат, се отправям аз на път. С моя те любим буквар, с моя те любим другар, се разделям в този час. Мъничко букварче, мой учител любим, весело ми е, макар че трябва да се разделим. Ти разкри ми АБВ-то, тия чудни стъпалца към науката, където на учените сърца. Примамват ви мечти големи, аз бях сърдечен ваш другар и ще си спомните след време, за мен е вашия буквар. Мили първокласници, радостен съм, че бях с вас и се трудихме заедно. Но ето, че дойде време да се разделим. Това ще продължи моята сестра, възслед да чета, която по-голяма и знае повече от мен. Четете я и я пазете. Днес ще продължите пътя си към знанието. Ще вървим към далечни светове. Ще проникваме в тайните на океана или в загадките на космоса. Много често ще притихваме. Пренесем чуждия пригоден свят. Книгата е чуден дар. Книгата е наш приятел. Тя е истински другар. Мой образовател. Умни, за да порастем, трябва да четем. Почет гледат всяка книга. Винаги да човекът прави
Браво, ма. Тати. На. Чудесно. А я ми кажете звукът на тази съгласна, която издава вашата госпожа, когато сте много шумни. И тя какво казва? Само звук. Кой звук? Всички. Много го обичам тази. Чарли, това е звукът на съгласната буква У. И вярно. Браво! Шестица, Чарли. Чудесно. Чарли вече знае. Буквите. Сега е време да го изпитам. Добре. Няма страшно. Само една гатанка. А вие няма да му подсказвате, нали? Готов ли си? Готов съм. Браво. Добре, да. Щом са в редицата, сладко чуроликат. Разговарят с мен. Щом са разпилени, глътват си езика, стават като неми, що е то? Да, това е... Кое? То е... Да, то е... Знаеш? Какво е? Нали ти писах шестица? Това е, то е... Добре, деца, хайде, помогнете му. Буквите, да, буквите. Добре. Значи, поставям ти домашно. Къщи се прибираш, учиш гласни и съгласни, после буквичките всичките и когато се видим отново, ще се научим да четем. Ще влезем в морето от приказки. Разбира се. Да. Добре, а за сега ти казвам довиждане. Довиждане. Виждане, деца. Довиждане. Довиждане. Ох, толкова много букви. Цели 30. Здравей, Чарли! Здравей. Ти коя си? И как, коя съм? Аз съм най-отвратителната, грозна и противна вещица. Вещица! Да видим. Вещица? Видим. Да. О, Чарли! А ти какво правиш тук? Аз се връщам от училище. Училище, мъчилище. И за какво ти да ходиш на това училище? За да науча буквите. И за какво ти е притрябвало да знаеш буквите? Как за какво? За да мога да вляза в морето от детски приказки. Морето от детски приказки. Да. Аз знам много лесен начин да попаднеш в морето от детски приказки без да знаеш буквите. Без да можеш да четеш и най-важното, без да ходиш на училище. Наистина? Да. Знаеш такъв начин? Знам. Ще ми го кажеш ли? Моля те, кажи го, моля те. Хайде, щом толкова ме молиш. Ела с мен, ще ти покажа лесният начин. Добре, да тръгваме. Стигнахме ли? Да. Къде е Чарли? А тук? Стигнахме вече. Ама разбира се. Ето, че пристигнахме. Какво е това? Това, Чарли, е вълшебната река от думи. Вълшебната река от думи. В нея вместо вода има букви. Те се пресичат, прескачат една през друга и образуват думи. Думите пък образуват изречения. Изреченията текстове. И така тази река тече и разказва приказки. Всички тези приказки се вливат в огромното море от приказки. Морето от приказки, искам да вляза в него. Разбира се, че ще влезеш. И единственото, което трябва да направиш, е да скочиш в реката. Да скоча в реката? Да, хайде. Ама не е ли опасно? Не е опасно, я виж какво пише тук. Имало едно време. Така започват приказките. Какво пише после?
Имало едно време, едно видърче Чарли. Ама това е приказка за мен, аз съм Чарли. Да. Пише ли още нещо? Да, Така. пише. Така. Това било много хубаво име да се лива. Е. Не искало да ходи, но ми така пише. Но и не искало да ходи на училище, но искало много да стигне в страната на приказките. Затова Да. видяло много лесен начин. И се засилило към реката. И скочило. Щом пише в приказката, ще скочим. Хайде, Добре, добре. Чарли! Чакай! Реката! Чарли! Чакай! Какво става тук? Какво правиш? Ами, тя ми каза да скоча в реката от думи, защото като скоча в нея, тя ще ме отведе в морето от приказки. И ти вярваш на тази злодейка такава, която, ако я слушаш, ще объркаш всичко. Ти не можеш да четеш, не можеш нищо. И ще стане нещо много страшно. Ама нищо страшно, няма да стане Чарли. Ма какво трябва? Аз ти помагам, ма Чарли. Ами аз скочи. Които знаят буквите, нали така? Да. Които могат да четат и които вече са грамотни! Точно така. И сега заедно с тях ще оправим света, нали деца? Да! Това ще стане красив! А след това ще научим Чарли да чете, нали? Да! И ще оправим всичките й бъркоти! Но, за да й помогнете, деца, трябва да имате много знания. Имате ли? Разбира се, че има знания. Сега ще проверим колко знания имате. Добре, да проверим. Моята първа сложна задача за децата. Така, дечица, слушайте условието. Намерете изгубените букви. Офия е столица на Алгария. Хайде сега всички заедно да кажем пълното изречение. Заедно. София е столица на България. Точно така, аплодисменти. Браво! Вижте колко много. Да, има още едно изречение. Добре, нека да има. Най-сладката ума на света е ама. И това могат да го кажат. Ето, най-сладката на света е мама. Аплодисменти. Браво за най-хубавите деца и най-сладката дума. Разбира се, че ще се справя. За това, благодарение на вашите знания, светът лека по лека започнал да се появява. Ах, колко съм щастлива! Дърветата ми, толкова са хубави. Но със света се появили и други въпросчета към вас. Така, тук, деца, има срички. Червените срички, виждате ли ги? Хайде да ги прочетем всички заедно. Ой, ай, ей! Браво! Можете ли с тези срички и с буквички, които аз ви дам, да направите думички? Да! Нека да видим буквите. А сега на сцената ще поканя първите 5 деца. Започвам от този край на реда. Всички деца ще участват. Не вдигайте ръка. Не вдигайте. Заповядайте, качвай се внимателно по стъпалата. Ти също се качвай. Прочетените сирички и буква, която ще получите от злодеида. Така, заповядай първа си ти с мен. Получаваш буквичка и трябва да я сложиш пред ой, пред ай или пред ей. Ти си избираш, така че да се образува дума. Да. Погледни ги. Пред. Какво значи?
Пред сричката. Я сложи тази буква отпред. Не, отпред къде е? Тук е отпред. Точно така. И сега какво се получи? Искам да се обърнеш към публиката и силно да кажеш думата. Кой? Думата е кой? Аплодисменти. Пиша, поздравявам те и заставаш ето тук на мястото си. Ето по същият начин ти получаваш също буквичка и трябва да сложиш пред някоя от тези 3 срички. Правилно. Така, обърни се към публиката и силно прочети думата си. Виша пак, точно така. Лей! Браво! Много добре се справи. Поздравявам те. И сега е твой ред. Така. Добре, огледай твоите срички, твоята буква. Предлагам ти да доближиш буквата си до някоя от сричките, за да видиш хубаво думичката, която... Да, доближи я, сложи я отпред. Отпред, тук. По-близо. И какво се получи сега? Силно кажи думата. Рай, разбира се, точно така. Поздравявам те за хубавата дума, която написа. И сега си ти наред. Добре. Браво. Чудесно ще държа буквата. Кажи на всички думата. Той. Ето, уважаема публика, той. Заповядай. Благодаря. И сега си ти наред. Така. Много добре, много си бърз. Думата е... Дай, поздравявам те. Чудесно. А сега ви моля, елате тук отпред на сцената с лице към публиката, защото идва един много специален момент, в който вашите мили родители, учители са се постарали вие да получите подаръци. И това са едни прекрасни комплекти с моливчета и химикалчета. Заповядайте да пишете много буквички и много да четете, защото сте най-умните деца. Аплодисменти, а вие се поклонете. Така, браво. Благодаря ви. А сега седнете на местата си. Да имаш нещо да кажеш? Да, имам да кажа. Децата са много знаещи. Те всичко знаят. Знаещи, но имам други срички за другите дечица. Да видим дали те знаят толкова, колкото тези. Добре, хайде да прочетем другите срички. Това са... Чудесно. Има. И сега какво? задачата е много по-трудна, защото трябва с тези срички и с други срички да образувате думи. Въобще. Да. Хопа! Вече получи другите срички. Добре, сега си ти наред. Заповядай на сцената. Ти. Обаче... Моята мила приятелка лошотийката, я да мина малко място, ще ви даде срички, които трябва да сложите. Вижте къде. Вашата сричка трябва да я сложите след ро, ето тук отзад. Или след жи, ето тук. Или след мо, за да стане думичката. Разбрахте ли? Добре, заповядай ти си първа. Ето сега получаваш твоята сричка. Така. Обаче... Отзад, виж. Къде е след ро? Чудесно. И какво стана? Силно. Не, първо четем так. Силно я кажи. Роза. Аплодисменти. Благодаря ви. Добре. По същият начин... Сричката зад една от тези срички. Отзад. Много добре. Хайде, кажи силно думата. Моли. Абсолютно верно. Браво. Чудесно. Сега си ти наред. И твоята сричка да видим каква дума ще е. Интересно е много. Да, точно така. Силно я прочети към публика. Мога! Толкова хубава дума. Вече можеш да четеш. Браво! Поздравявам те. И е твой ред сега. Така. Браво! Силно. Така, подръж сричката обаче. Да види публиката думата и я кажи. Жито. Жито! Браво! Шестица получаваш от мен. Благодаря за сричката.
Ето едно букварче идва тук. Оха! Ето това е. Браво! Сега думата, кажи я на всички. Роша. Роша! Личник! Благодаря! Чудесно се справи. И последният участник. Ох! Силно! Живот! Благодаря ти! Моля ви сега минете тук по средата, по същия начин се подредете, защото и за вас има подаръци. Първо на дамата, заповядай, госпожице. И сега за тези много знаещи младежи, отличници. Искам всички да си приготвите бележниците, ще дойда специално в училище, за да ви напиша шестиците. А сега аплодисменти. А вие се поклонете. Браво! Благодаря ви, деца. Сядайте. Толкова съм щастлива, просто нямам думи. И така, отново благодарение на вас, защото вие вече сте какви? Не ви чувам! Гради! Така, светът стана още по-красив и прекрасен. Училището ми. Толкова го обичам. Толкова е хубаво, че и тук има въпроси за вас, деца. Ти не представяш с твоите въпроси? Да, не представям. Сега, деца, искам да назовете числата от 1 до 10 на ум и да ми кажете кой гласен звук се повтаря най-много в тях. Хайде всички да кажем числата от 1 до 10, но не на ум, а на глас, за да чуете звука. 1, давайте. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кой гласен звук чувате най-много във всички тези числа? Всички заедно ми го кажете. Спокойно, няма нищо отвъд. Да, отговорът е... Добре. Сега, от буквите О, К и С образувайте думи. Я да видим. Да, кажи. О, К и С. Да. Как? Да, първата дума е сок. Още една дума. Кос, вярно, сок и кос. Това са думите. Браво. Още Много добре. Още един въпрос. Сезоните, знаете ли кои са, деца? Добре. В името на един от сезоните се чува звукът на буквата И. Кой е този сезон? Чакайте. Преди да отговорите, само да не объркате сезоните с месеците. Всички ми кажете сезона. Зима! Браво! Обичам ви! Страхотни сте! Мисля, че е време да си ходиш. Не, мисля, че е време за най-сложната задачка за вас, деца! И хопа! Така, виждате ли тези купченца, деца? Да. В тях има, какво са това? Букви! Ага. И с тези буквички трябва да образувате думи. Като тази моята, но тя не се чете. Да. Значи така, трябва да съедините купчетата, че да се изпише думичка. Думите ви могат да бъдат и от 3 букви. А сега ще избера 2 отбора с по 4 деца. Смъкнете ръчичките, ще започна от детето, буква Б, да. Буква Б заповядай, буква З, буква А, буква О. Вие сте единият отбор. Другият отбор си ти. Ти заповядай с буква ти. И ти. До тук. Има още. Така. Вие ще си имате от този. Обърнете се към публиката. Така. А сега Клекнете до купчетата, пипнете ги. Не са страшни, всички огледайте ги. заедно трябва да решите каква Трябва да намислите думичката, която ще напишем. Всички заедно. С коя буква ще започне и първо да я намислим. И да Преди решите да напишем. кажете на другите Ето, вижте, почнахме нещо. Р, какво може да добавим? Роза, значи търсим За. Има ли За някъде там? Готови! За няма. Ти нямаш ли За? За няма. И. Служи
Коя друга буква може? Готови сме. Добре, покажете си я вашата. Ние пишем още. Добре. Хайде друга дума да измислим. Ето с С. Какво пише тук, деца? С. Дай ми К. Имаш К. И ние сме готови, макар и нашата дума да е от 3 букви, но все пак си е истинска дума. Точно така, думата е сок. Браво! Хайде още една думичка така да напишем по същият начин. Например с... Не знам, измислете, хайде. Коя? Не, тя е повече букви. Хайде да не са имена, например, да е нещо с Т. Например Тя с... с повече буквички. Ш... С 4. Мария. Мария. Това ще напишем. Няма. Добре. Къде? Това е У. Можем да напишем друга дума. Ето. И ние сме готови с още една дума. Моля, уважаемата публика да я прочита. Точно така. Думата е ток. Ще пишем ли още думи? Добре. Как? Роли, какво значи роли? Роли? Те къде е друга? Как? Мамо, айде М. Имаш ли така? А сега А? А? Моето купче имаше. Ара. Търсия. Ето, има ли маса? Маса. Добре. Хайде докато. Масо. Маса. Няма тук. Добре, чудесно съседи. Чудесно, добре. Дами и господа, ето още една дума, която направи. Точно така, благодаря. Добре, оставяме достатъчно. Достатъчно. Добре, браво. Приключихме с другата дума. Какво пише тук? Браво. Подредете се предичка към публиката. И така, вие също получавате подаръци, прекрасни моливи и химикали. Заповядайте, мили момиченца. Ето и за теб. А сега искам да чуя бурни аплодисменти от публиката за вашите умения и знания. Чудесно се справихте. Заповядай, поклонете се, деца. Един поклон от сцената на театъра. Браво! А сега можете да седнете на местата си. Не така от стъпалата. Има ли още? Да, Добре, заповядайте децата. Да, вие деца. Ще направим един отбор от трима участника и един отбор от двама. Сега ще видиш, обаче не знам каква ще е задачата. Добре, вашата задача, деца, е с тези буквички, които ще ви дам, да направите изречения. Само, че ти не държиш буквички. Ще държа една буквичка, една думичка. Добре, вие ще получите 4 думички. Да, 4, нека да са 4. И те ще могат, едното дете ще държи 2. Така, това са другите. Ще се справим спокойно. Вземете по 2 корчета. Знаете, деца, че думите образуват какво? Изречения. Та значи тя иска да направите изречение. Да, искам да направите изречения от тези думички, Коя които дума съм мислите, ви че ще дала. започне Я да вашето видим. изречение? Какво е вашето? Как мислиш? Да, Точно така. добре, Значи може ли това да е го първата кажем? дума. Ама чакай сега, дръжте ги. Втората дума коя ще бъде? Четнарчика. Това чували ли сте го това Коя изречение? ще Да, не? Да. Правилно да го наредим сега. Да. Изречението ти трябва да пламеш. Да. Как ще бъде? Книгата. Как да кажа книгата? А вие трябва да се размените двамата. Така, Дали ще се получи. Значи, първите 2 корабчета ще бъдат... да, стана ли? Ти кое ще вземеш? Защото ние трябва да ги обърнем корабчетата, за да може вашите съученици да ги прочитат. Ние сме готови. И ние сме Хайде сега готови. ги Хайде обърнете. вие първо.
А сега, деца, дигнете корабчетата високо. Нека всички да прочетем изречението. Без наука няма слуха. Така ли е? Браво! Чудесно! А сега да прочетем изречението и на този отбор. Книга на учи. Така ли е? Разбира се, че е така. Пожелавам ви да прочетете много книжки. Благодаря на участниците. Ето, заповядайте отпред също. Така. И вие получавате награди. Заповядай. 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 И сега много ръкопляскания за участниците. Благодаря, поклонете се. Браво, чудесно се справихте. Това беше... Седнете вече. Това беше най-трудната задача на лошотийка, злодеида и не знам все още какво е вече. Децата ми каже честно, на мен ми омръзна с нея. А на вас? Не! Искате ли да стоя? Но, добре. Колко хубаво. Но, всъщност, кой трябваше да чете приказка? Чарли! Хайде да го извикаме заедно. Чарли! Чарли! Къде си? Здравей, Чарли! Здравей, Магийка! Здравейте, деца! Магийка, да, аз през цялото време се крих тук отзад и слушах, докато правихте думи и изречения. Да, и мисля, че вече мога да чета. Ами, добре тогава, хайде да прочетеш твоята приказка, Чарли. Нямаме търпение да я чуем. Да, моята приказка. Един ден срещнало децата от първи клас и те му помогнали. И сега Чарли плува безстрашно в морето от детски приказки. Благодаря ви, деца, вече мога да чета. Благодаря ви. Мамо, тате, вече мога да чета. Браво, Чарли! Хайде, чакаме! Браво! Ами да, защото без вас, деца, Чарли нямаше да научи буквите и нямаше да се научи да чете. Вие му помогнахте. Но я ни кажете, на вас кой ви помогна в къщи, за да научите буквичките? Къщи? Да, други, да. Тате, дядо, баба. Добре, хайде да аплодираме всички помощници в къщи, които ви помогнаха да научите благодарни знаки за най-добрите госпожи. Благодарим ви, мили госпожи, и ви каним тук на сцената, но преди това ние искаме да ви кажем приятно приказно четене и До нови срещи! до нови срещи, довиждане, деца! Весел празник! Уважаеми гости, мили родители, скъпи деца, днес е един много тържествен за вас ден. Ние свършихме цял етап от своето обучение, вие вече сте грамотни и аз искам да ви поздравя. Чувствам се малко като на сцената на Оскарите. Имам своите 5 минути, които трябва да благодаря, защото както зад актьорите стоят големи професионалисти, така и зад моя гръб имаше други хора, които помагаха и благодарение на които днес вие можете вече да четете, да пишете и да кажете: всички букви зная, мога да чета. До мен е госпожа Петрова. Аз искам да благодаря на нея и на госпожа Лукова, която е възпрепятствана днес. Но двете госпожи, госпожа Петрова и госпожа Лукова, с много грижа и внимание ви помагаха да пишете своите домашни, да ги аплодираме. И аз им благодаря. Аз също искам да ви благодаря, защото макар че минаха 6 месеца, в които бяхме много усмихнати, имаше от време на време и малко сълзи, вие показахте, че сте прекрасни. Благодаря ви. За да пеете толкова добре, ви научи кой? Госпожа Сачева! Радост Качева. Искам да благодаря
помощта и всеотдайността. Искрено ви благодаря. Мили деца, вие вече сте грамотни и аз искам да ви отправя едно послание. Послание към учениците от първи Б клас. 2 ключа. Ако вече първолач, знаеш буквите до тук. Браво, значи за това, че учен си, а не наука. Ключ държиш към всяка книга. Азбуката е това. Имаш ключ, но той не стига. Тия ключове са 2. Разум с двата се постига. Умният ги вижда вред. Даже тук песен ред. Как се нарича всеки ред от стихотворението? Я да се припомня. Не всеки ред, само реда, не 4 реда куплет, а всеки ред стих. И всяка първа буквичка на всеки стих образува едно словосъчетание, нарочно е написано с главна буква и с по-тъмен шрифт. Вие ще прочетете това словосъчетание. Това се нарича акростих. Да знаете, ако чуете тази думичка. Азбука и труд. Азбуката, нашата азбука е на повече от 1000 години и тя е създадена от кого? Кирил и Методий! Далечната 855 година. Но, за да можете добре да четете и да пишете, трябва да полагате труд. Аз искам да ви благодаря за усилията и постоянството, за отговорността, мили деца, с която всеки ден готвите вашите домашни. Да аплодираме първоклас. И на празник има подаръци. Нали така? Вашите родители са се погрижили за това. Ще поканя госпожа Росица Панайотова на сцената. Тя е представител на вашите родители в училищното настоятелство. Заповядайте, госпожо. Не знам за вас, но моите очи на моменти се напълниха със сълзи, гледайки всички тези прекрасни дечица. И искам да им благодаря на всички тях за страхотната емоция, която ни позволиха да преживеем заедно с тях. Да им пожелая да са много здрави, много щастливи, много единни и да върват все така напред всички заедно. Вашите родители ви купиха една прекрасна книжка. Четене с игра. Заглавието само по себе си ви подсказва колко интересно ще е съдържанието вътре. Сега искам пак един по един, както сте, да излизате на сцена. Може ли малко да се дръпнете
така да помагате честно, не? Да. Дай на лапа да помагам. Ела тук. Госпожа Петрова, заповяда. И той ще седи при мен. Радо седи. Не, моля. Не, моля. Заповядайте. Искам да дам думата на госпожа Влахова, която също е член на родителското предприятие. Мили родители, искам от името на всички присъстващи мами, татковци, баби, дядовци да благодаря на нашите госпожи, които са тук и тези, които ги няма, за това, което направихте за нашите деца, за това, че ги учат и не само за това, че ги учат, ами че ги възпитават и че ги учат. Много благодаря. Има ви.